Здравейте, здравейте хора, аз съм Криско и днес ще ви покажа как да си изтеглите мата. За целта ви трябва, за целта нищо не ми трябва. Така, излезете в Google. Пишете Замунда. Замунда. Не, просто трябва да имате изтегне на GTA. Пишете Google. Искате на първия сайт. От тук дропате. Сакате до момент. Може да го затваряте вече това. И вече като тръгнете да инсталирате. Да инсталирате играта. Сакате тук. Там дето ви запомете на играта. Че съм да си я намеря. Тя. И това вече като покаже, там инсталацията и си ги записате там. И да, това беше от мене. Да съм ви помогнал. Чао!